Чрез информационните услуги вие активно управлявате вашите карти. По всяко време можете да следите наличността, с която разполагате. Да проверите последните 5 транзакции. И най-важното, сами да се погрижите за сигурността си, като заключите и при нужда отключите картата, с която ще плащате. Когато картата е заключена, с нея не може да се теглят пари от банкомат, не може да се плаща, не може да се получава информация за наличност и последни 5 транзакции.